кажа, Ники мога да кажа. Петре! Така. Добре дошли в новото видео. Днес ще играем Fortnite. И както така чухте, ще играем Fortnite с Алекс. С Алекс Павлов, вече го познате от миналото видео. С най-добрият ми приятел да е Петър Мишката. Не, шегувам се, Петър. Другите приятели Петър, Михайла и Дамян. Те искаха да играят с нас. Да, много ги видях как играят с нас. Като ги гледам. Пепи! И какво ще правим днеска? Ще играем батерия. Така, доближавам да чувате. Така. Айде, днеска ми правят по канала, окей, thank you. Светкавица, бате, няма проблеми. Така, значи, аз на тебе ще те праща. Пращай на баба ми, на дедо ми, на тето ми. Някой да прибавя Антон. Аз не мога, аз го нямам. По номер аз го имам. И аз. Просто като добавя не ми дава. Hello, Левски 5-6. Здравейте. Алекс ще прибавиш и Анто в разговора, че малко не ми дава. И на мен. Да, значи аз викам, цикайте, я да ми твоя в шопа, скалата, вау. Това е скалата, Джойн Кенъл, Джойн Сида, аз пък, това не е скалата, обърках се, с 1500 бивърс. Да си купа ли? Не. 100% си купа. Това е световен каталог по борба. Добре, Иване, Алекс казва купите. Хора, да, почваме на Battleground. После на OG. Ще се опитаме на OG, каквото можем. Вчера достатъчно правихме видео на OG, където само... Умирахме. Алекс, чуй нещо. Не трябва да ми се сърди, защо доста. Знаеш ли защо? Що? На Fortnite, не на Fortnite, а на Roblox ще излъгах, не се казвам така. Няма ти те сърди, спокойно. Ти си... Аз се казвам Левски 565, ама само че имам една долна черта. Аха. Между само... че няма да ти се стърди, защото ти си ми казал, че в Fortnite се казваш Банана Джо. Окей, хора, абонирайте се за канала с камбанката. Нека да направим 200 лайка. Най-готиният човек, който може да видите. Това съм аз. Алекс, ти нещо кажеш? Единственото, което искам да кажа е, че всички да се абонират на канала, че да може да пускаме още такива забавни. Да, за още забавни видеа. Хора, имам синята карта. Искаме да съберете 5000 лайка или колкото можете повече. Идио, не. Дай 200 лайка, не. Типа 5000 лайка. Ако направим 200 лайка на това видео, ще направим видео как и тримата играем на Roblox. Да. Да, знам, Ники трябва да има като френти е всичко топ. И аз, нали? Да. Аз мисля хора си кръста името в Roblox Ник 9 и 0, защото сега се казва Ник ZH 15. Айде! Окей, аз скачам тук. Има някакви там мангалчета. Къде са? Искам да ги убия. Ти първо ги биш. Тъпата легендари честа го няма, което е много лошо да го няма. Защо е
лошо да го няма. Защото ако го имаш, щях да го взема. О, ма знаете ли аз какво правя? Аз отивам тук да цепа това. Хора, аз тям... Имам бомбички. Абе, не ме дай аз. Вие ме защитавайте. И пък къде си, бе? Боте! Човек, аз съм на 18 кръв. Имаме скити. Я ме спасявайте, аз съм много малко. Взима, ние ти пазим гърба. Човек, мен оставихме на 20 на няколко там кръв. Оставиха на 3. Да, те са много... Те ботки... Сега, че сме мърските. Ботки са много големи, много добре. Хора, пазете ми гърба! Но вие къде сте, бе? Значи искам да кажа... Абе, Алекс, дай ми паричката, дай ми едната паричка. Не! Дай ми паричката, Пепи! Добре, ще ти дам само тук да взема един робот. Боте, всичко взехте за мен. Добре, чакай ли? Дай паричката. Вълк е тука, насрах се. Дайте, окей, добре, рад кръците, добре. Бате, ти какво искаш? Ще съм нямам... Отиваме за картечница, хора. Чакайте, бе, който не... Аз трябва да си добра. Аз имам две оръжия на кръст. Не, то и аз съм същия. Кръст имам за картечницата, Алекс. Те нямаше да нещо спа да говори, ама али. Да, не чакай сега. Всички нали отивам там да си купим какво искаме. Окей, да виждам човек, няма да го бием, няма да си губя времето. Ще го пожаря, ще го пожаря. Ще го пожаря човека. При мен помощ. Кога вече ми трябва помощ. Ники, нали ще оставиш нещо за нас? Да, оставих. За мен е колото иска. За мен е картечницата. За тебе картечката знам. Някой има още нещо. Лето. Хора, бота го наймали. Ботчето го наймали. Да го наймали. Окей, бота го наймам да съм сигурен, че... Отивам към камионата. Където е част? Ако някой хора имам чувството, че е връзнал вътре. Тука. Моята
За да може аз взех само... Често не често. Че да, често се го отворили, аз не можех да го отварям. То често да играти бебешките работи. Ники, ела ако искаш. Сега ще веда. Аз имам чувство, че някой ни кемпи от някой. И... Добре, ти откъде имаш същото чувство? Аз имам. Не знам. Усещам, че някой е клетнал и ни чака да излезем. За тази работа бъдете и вие кръкнати и така няма ви чуят. Ама няма ли? Добре, аз си взема на... Хора, изчакайте... Settings? Да, обичам да използвам... Екзотик чук-чук. Браво. Малко ми бъгна... Не ти е бъгнало, а ти е ладно. Човек, много ти е при настройките. Те не мога да взема нищо. Не знам, аз тям Оти тук, така. Едитинг. Искам на едитинг. Това не разбира тази игра, искам да отида на билдинг. Така. Виждам ги. Аз се виждам едни как кемпят. Но човек, аз не си... Алекс, виждам едни тук кемпят. Аз съм чумна. Мене забравихте ли ме? Не. Ние отиваме да ги убиваме, за да няма кой да ни идва при тебе. Добре постъпвате. Те май не очакваха. Ох, на това трябва много да ми благодаря. Пате, вземи кило. Сори. Не знаех. Набих му 70 и някой. Извинявай, не знаех. Не казвам 80. Аз само един го убих и другия беше за тебе килото. Аз един... Какво става тук? Аз взимам само това. Да. Да, аз имам тояшката. Дайте да ходим на тук. Не, той има нещо. Алекс трябва да дойде. Хора, стилно там. Идвате ли, защото все пак... Тук съм. Боти идва, аз съм тук. Аз идвам. Че съм сами се насрах. Май чух стъпки. Ето е Ники. Иванеско, кой съм аз, Иванеско? Не, елате е тук. Ники, къде сте, човек? На Марко.
О. Вземи пусто. Ядка. 3, 2, 1. Не, тук стоим. Елате на върха на планината. Не, да. Чакайте. Тук ще отидете ли там? Тук те май се работнаха, чух. Не бутнаха. О, да. Тук отиваха и тук където само няма нищо. Някой патрони за минигън? Те са пистолетчета. Те са патрони. Така. Дайте към битката или да се качваме горе. Къде да отиваме? Елате към битката, виждам ги. Със снайпера ги видях. Може ли да ми оставите едно килче? Може ли едно килче да ми оставите? Може ли едно килче да ми оставите се? Не, това е мой! Дайте ми един кил, бе, хора! Това само ви казах. Нищо. Нямам такова, където си стрелва. Аз знам къде има. Къде има? Да, долу, да. Аз забравих да. Тук го смени. Окей, оставам с 190... 191 голд. Елате. Аз имам при Иванеско. По-скоро по мен. Да, при тебе, обърких се. Айде, тук, хора, тук. Лавата. Не се бъркате. И чакайте тук. Абе, лате по бензиностанцията. Не стой, да се съберат. Ай, си ти отиваш към битката, нали? Може ли поне едно килче ми оставите? Става ли? Едно килче! Дайте ми един кил. Благодаря ви. По-скоро на мен трябва да ми благодариш. Горе ни гледат със снайпер. Михайло да добавим ли? Да, ама отгоре ни гледат обаче със снайпер. Ако да добавим. О, къде го видя? Да. Петре, махни си от тук, виж се. Алекс, давай, отивай. Защо си мих 80 демидж? Давай.
Идвам. То зависи какъв е този един. Пробе, какво е? Не. Ясно малко имаш късмет, че ме уби. Аз чум, че няма... Бързо. Опа! Не. Те те подминаха. Не. Идвам. Бързо. Брат, аз през стената. Хора, това е много крипи, защото по принцип не за първ път ми се е случил. Абе, не ми се е случил така за първи път, честно ми кажа. Да, ти идвайте. Тук колко лут има лут тук за 30 човека. То ми е взешено мамута. Не, там имаше някъде мамут, видях. Не, той взе моя мамут пистол. Не, аз го убих, потърсих хубаво. Какво правиш? Хора, Алекс, идвай. Има въздуха убит. Лекс. Уби го. Не го. Нали? Бухалката. Ходи при другите, Петре, ходи при другите. Ама аз съм на малко хора. Аз съм на 80. Аз съм на 50. Правят ми меткит, някой има меткит, дайте бързо, чак нещо. Няма. То горе май имаше. Стреляй. Не го гони. Петре, не го гони, зоната идва. О, меткич. Хора, правихме виктори. Първа игра, мисля следващата игра пак да бъде тази игра. Значи за тази игра искам да се абонирате за канала с камбанката и да сме номер 1. Ние сме номер 1. Обаче мисля видеото да приключи тук. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала, какво е това тук. Абонирайте се за канала с камбанката и така нататък. Чао!